Absolute Invite е ексклузивно събитие, организирано за първи път в София през май 2015. В него най-добрите български бармани премериха сили в правенето на уникални коктейли. Произведенията им бяха оценени от международно жури, а победителят отиде на световният шампионат в Ахос, Швеция. За да направим събитието достъпно и за широката публика, създадохме Absolute Tweet Bar. Поканихме хората да се състезават редом с бармените през Twitter и да направят виртуално 3 краудсорснати коктейла. На всеки 15 минути пускахме по 3 съставки за коктейл. Те бяха разпределени в 4 категории – битери, плодове, окраса. Съставката с най-много споменавания ставаше част от краудсорснатия коктейл. Накрая, бармените на Invite приготвиха наистина коктейлите, създадени през Twitter. Всеки коктейл бе представен с кратко вайн видео. Журито на Invite опита всеки от тях. Така през Twitter хората имаха възможност да се състезават редом с бармените. След Invite пренесохме инициативата във Facebook, където всяка седмица хората създават чисто нов коктейл. Всяка една от напитките на виртуалните миксолози може да бъде опитана в коктейл бар. Така, една малка Twitter кампания в реално време прерасна в една от най-ефективните активации за 2015 към момента.